Много често ни питате каква е разликата между AXKit MiniKit 4 Pro и AXKit MiniKit 4 Max. Три са основните разлики между двата стола, които иначе са абсолютно еднакви. Двата са с плюс тест, и двата са до 36 кг и 125 см, даже малко отвъд. Но разликите са: първо, при Max версията имате 3 степени на опорния крак, който определя наклона на стола. При Pro версията са само 2 степени, сгънат и спънат крак. Другата разлика е в коланите. При Max имате магнити тук в основата на подгладника, при Pro няма магнити. И третата разлика е в коланите. В версията Pro колани, които се връзват към релсите на предната седалка и се натягат на ръка, докато при Max имаме самонатягащи се колани, които излизат от гърба на стола. Това е чудесен избор. Трябва да решите кой ви върши по-добра работа. В момента Pro версията идва само в два цвята. Това е сив и черен, докато версията Max има и доста по-свежи цветове. Съвсем скоро очакваме нови попълнения, специално в редиците на Max ще има два нови цвята, така че ще ви покажем и тях, когато са налични.